Долу да му се изживяваме напред. Професор Янев, госпожа за местен кректор, дава господин председател на Българска академия на науките, скъпи колеги и приятели, събрали сме се на едно приятно тържество, което на познание доктор Хонорис Кауза на един много заслужил и известен български математик, професор Николай Янев. За мен, като декан на факултета по математика и информатика, едновременно голяма отговорност и чест да представя пред вас професор Янев, който между другото най-вероятно голяма част от вас познавате много по-добре от мен. Това, което трябва да направя, да представя пред вас някои бележки, свързани с неговата биография и неговите творчески достижения. Разбира се, има някои места, където ще се отклоня малко от ритуала, защото има неща, които човек в личен план трябва да сподели и да каже. И така, професор Янев е роден през 1943 година в град Бургас, но фактически е негов роден град и град Поморие, където през 1961 година той завършва гимназия. Знаете, че по това време военната служба беше задължителна, така че професор Янев е призован и то така типично поморски във военноморския флот. Подозирам, че по това време 3 годишна военна служба, не 2, както за останали. Военната си служба прекарва на флагманския кораб Дръзки. От 64-та до 69-та година професор Янев е студент научно-изследователски профил математика на математическия факултет на Софийския университет, като завършва тогавашните блок А и блок Б, които съответстват на сегашните ни програми бакалавър и магистър, специализира теория на вероятността и математическа статистика и се увлича от работата на Колмогоров и неговата школа по разклоняващи стохастични процеси, като защитава и дипломна работа в тази област. При 69-та година Николай Янев започва работа по разпределение в секция вероятности и статистика към Математическия институт на БАН. През 71-73 е на 6 месеца специализация в института Стеклов към Академията на науките в Москва под ръководството на професор Севастьянов, един от първите аспиранти и ученици на Колмогоров в областта на вероятността и статистиката. Трябва да отбележим, че Колмогоров през 45-та основава в Московския държавен университет Ломоносов знаменития семинар по разклоняващи стохастични процеси, където той и неговите ученици създават модерните математически основи на тази теория. Сред неговите аспиранти се открояват особено имената на известните по-късно математици Севастьянов, Дмитриев и Ерлон. Севастьянов фактически поема от Колмогоров ръководството на семинара и продължава неговата школа по разклоняващи се процеси. Талантливият Николай Дмитриев от български происход е привлечен в секретния закрит град Серов и става фактически един от главните създатели на съветските атомна и водородна бомба. Николай Янев взема дейно участие в работата на Колмогоровския семинар като редовен аспирант в Механико-математическия факултет на МГУ през 72-75 под непосредственото ръководство на Севастьянов. През ноември 75 Николай Янев защитава успешно дисертация в областта на разклоняващи се стохастични процеси. В резултат на това се появяват две основополагащи статии в едно от най-престижните списания «Теория вероятности и ее применение». В първата от тях автора изучава нов клас регулируеми разклоняващи се процеси с случайни регулиращи функции, а във втората изследва нов клас статистически оценки с голям брой начални частици. След завръщането си от аспирантура, Николай Янев продължава работа си в сектор вероятности и статистика към единния център по математика и механика, който, както знаете, тогава обединяваше сегашните институт по математика и информатика на БАН и факултета по математика и информатика на Софийския университет. Води упражнения и чете лекции пред студентите от факултета. Той подготвя програма и реализира първия курс по вероятност и статистика в 2 семестера за студентите от блок А. Чете също няколко различни спецкурсове за студентите от блок Б, разклоняващи стохастични процеси, теория на възстановяването, математическа статистика, случайни блуждения. В резултат на тази дейност излизат следните книги в издателството на Софийския университет, а именно вероятност и статистика съвместно с Боян Димитров, ръководство за упражнение по математическа статистика съвместно с Танушев, разклоняващи стохастични процеси съвместно с Маруся Бошкова. Тези книги продължават и до днес да се ползват активно от ФМИ, за което още един път благодаря на професор Янев.
Професор Янев е и научен ръководител на 10 дипломни работи и на 8 успешно защитени дисертации. Тук искам да обърна внимание на факта, че голяма част от защитилите дисертации при професор Янев се реализирали по най-добрия начин в университетското образование, в научната сфера, в областта на застраховането на големите данни. Няколко човека от неговите възпитаници са били преподаватели в различни години в нашия факултет. Две от дамите са и тук в момента, професор Бошкова и доцент Весела Стоименова. Едно огромно благодаря, професор Янев, за това, че сте ги, така да се каже, отгледали възпитани и за това, че може да се гордеете същевременно с това, което те постигат следствие на вашата работа. През 85-та Николай Янев защитава дисертация на тема разклоняващи софистични процеси, регулируемост, статистика, приложение и получава научното звание доктор на математическите науки, а през 91-та е избран за професор в ИМИБАН, като продължава да чете лекциите си в ЕМИ. През периода 93-99 е избран за директор на ИМИ БАН, а през 2001-2012 е ръководител на секция вероятност и статистика в ИМИ БАН. Николай Янев е носител на редица награди, сред които и най-високото отличие на БАН, златния медал Марин Дренов с лента. Професор Янев има над 150 научни публикации, като основна част от тях са публикувани в престижни международни списания с Impact Factor. Има една монография Springer и три глави в две колективни монографии в САЩ. Научните му резултати са предимно в областта на теорията на вероятности и математическата статистика, като основен обект на изследване са различни класове, разклоняващи стохастични процеси, теория на възстановяването, регенериращи се процеси и други. Има сериозни приложения в областта на стохастичното моделиране, в клетъчната биология и раковите изследвания. Последните са съвместно с съответни специалисти от САЩ. Всички публикации на професор Янев са широко цитирани над 500 пъти и имат сериозно международно признание, за което говори факта, че неговите теореми с доказателства са публикувани в 16 чуждестранни монографии. Професор Янев е създател на Българската научна школа със сериозно международно присъствие, доказателство за което е организирането и провеждането на първия световен процес по разклоняващи се процеси през 1993 година във Варна. Освен това, под негово ръководство са организирани 10 международни конференции по вероятности и статистика в България. Николай Янев е поканен докладчик на редица международни конференции и симпозиум, сред които трябва да отбележим специално Световния конгрес по статистика през 1996. Професор Янев е бил визитинг професор за лекции на студенти, аспиранти и както и за научно-изследователска дейност в редица престижни университети. Просто да споменем Монреал, Канада, 90-91, Рочестър, САЩ, 2005-2009, Корвалис, Орегон, Франция, 94-та, всъщност Франция 97-2000 и Испания Бадахос, Екстрамадура от 2001 до 2002. Професор Янев има сериозно международно признание и е бил председател и член на жури за защита на дисертации или промоции за професор в Испания, Франция, САЩ и Швеция. Освен това, той има редица съвместни публикации в известни списания с учени от Канада, Щатите, Русия, Франция и Испания. Професор Янев има сериозен принос в създаването и развитието и на Испанската школа по разклоняващи се процеси, както и за развитието на тесните научни връзки между университета на Екстрамадура от испанска страна и СЕУ и БАН от наша страна. Отчитайки неговия международен принос и специалните му заслуги към Испания, през 2018 му бе присъдена и почната титла доктор хонорис кауза на университета на Екстрамадура. Тук искам само да спомена, че един от хората, които заедно с професор Янев бяха, на които им беше присъдена тази почетна титла, преди няколко дни беше удостоен с Нобеловата награда за физика, така че надявам се си даваме сметка за съизмеримостта на нещата. Накрая професор Янев, като подготвях нещата, които исках да представя за вас, забелязах две много интересни, малко страни от математиката, неща, които искам да спомена. Видях, че имате доста сериозна заложба в областта на поезията, но по-скоро в тази, която е леко ироничната. В вашия случай тя беше само иронична, което още веднъж показва доколко стойност е на един човек, защото когато той може да направи оценка на себе си иронична, мисля, че може да даде добра оценка и за всички останали. И другото нещо, знаех, че в
нашия факултет специално се подвизава най-добрия тенисист между математиците и най-добрия математик между тенисистите, един наш известен член-кореспондент Биометър. Не знаех обаче, че в световен план, може би над възрастта, над 30 години, най-добрият сърфист измежду математиците и най-добрият математик между сърфистите е професор Янев. Уважаеми професор Янев, от името на колектива на факултета по математика и информатика най-сърдечно ви поздравявам с връчването на званието доктор Хумористал за Софийския университет. Желая ви много здраве и творчески успехи. Не знам в сърфа дали правилният термин е попътен вятър или айде да е вятър в настоящата посока. Живите и на добър път. Благодаря. Висшее училище Въстряци наречено е именем призна блажена его учителя Българска его Климента Охридска его увядава все хондощство математическа его и число любна его учения еже завършила еста професор доктора Николай Янев съчистион глажаета его Васано почта най-го доктора Въйше го училища Климента Охридска его. Въстряци месенца октобря, третия го на десенте, валято, седемта и сошно е, и пенсътно е, и триденсътно е, ота сътворения миро. Universitas Literarum Sedicensis Nomini Sancti Clementis Achridensis ex sententia Facultatis Mathematice et Informatice virum eminentissimum actve reverendissimum professorem doctorem Nicolai Janev doctorem honoris causa scientiarum mathematicarum Universitatis Sedicensis nominavit actve declaravit in eiusque reisidem hoc diploma sigillo maiore Universitatis roboratum et consvetis subscriptionibus munitum eidantum curavit datum serdice ante diem tertium idus octobres Anno Domini bis millesimo vicesimo primo rector universitatis. Предоставям думата за академично слово на ново удостоение доктор Онорис Кауса на Софийския университет Свети Климент Охридски, професор Николай Янев. Уважаеми господин ректор, въпреки че той не е тук, вярвам, че неговия дух е тук. Уважаеми заместни ректори и членове на академичния съвет,
Уважаеми декан на факултета по математика и информатика, скъпи колеги и гости, позволете ми първо да изразя моята голяма благодарност към Софийския университет Свети Климент Охридски, нашата алма матер, към факултета по математика и информатика, към всички колеги, за честта, с която съм удостоен да бъда доктор хонорис кауза на Софийския университет. Това е огромен дълг, това е отговорност, за която аз ще се старая винаги да бъда достоен. В нашата алма матер са се учили още моя дядо, баща ми и майка ми, моята съпруга, аз и нашата дъщеря. От 1964 година, когато започвам като студент в факултета по математика и информатика, и до сега аз съм бил неразривно свързан с университета и с факултета. Както беше казано, подал съм упражнения, чел съм лекции, писал съм учебници и сборници, получавал съм дипломанти, имам 8 защитени аспиранти, с които се гордея. Трима от тях са станали професори, двама доценти. Хубавото е, че имам вече научни внуци, т.е. ученици на моите ученици. И това показва, че нашата дейност успешно се развива. Хубавото е, че продължавам съвместно да работя все още с моите ученици, предимно в областта на разклоняващите се стохастични процеси. И така естествено стигаме до заглавието на днешкашната лекция. Разклоняващи се стохастични процеси като модели на популационна динамика. Веднага искам да успокоя аудиторията, особено гостите, които не са математици, че това няма да бъде типична математическа лекция. Няма да има формули, няма да има интеграли, няма да има уравнения, няма да има теореми, няма да има презентация. Ще говоря само за, така да се каже, същността на нещата, за философията, която на нещата, която възникват при тези проблеми, свързано с моделиране на стохастични, разклоняващи стохастични процеси, най-вече популационната динамика. Сега, ако погледне в заглавието, първо, там има една странна дума – стохастични. Не е много популярна. Тя всъщност произхожда от думата стохастика, която има древногръцки происход, започващо от гносос или гносисус, който означава отгатване или този, който умее да отгатва. Всъщност под стохастика се разбира науката, която обединява теория на вероятностите и математическата статистика и която се занимава с математически анализ на понятието случайност. Много хора считат, че случайността е нещо извънредно в нашия живот, а всъщност е точно обратното. Около нас всичко е случайно, а всъщност детерминизма е крайен частен случай на всеобщата случайност. Така че думата стохастично често се интерпретира като случайно. Всъщност често случайните неща се прикриват зад само една тяхна характеристика. Например, средна продължителност на живот, средна заплата, средна скорост, средно нарастване и така нататък. Но има много други неща, които са важни и често пъти се забравят във връзка с случайностите. Известен е този факт, когато един учен пресякал една река със средна дълбочина 1 метър и се удавил.
Така че изучаването на случайното е именно предмет на стохастиката, на теория на вероятностите и математическата статистика. Така, по-нататък имаме стохастични процеси. Често те се наричат и случайни процеси. Те описват движението във времето на някакви случайни феномени. И тук искам да кажа, че тази годишната премия по физика беше дадена на Джорджо Паризи от Италия във връзка с приложенията на стохастични процеси във физиката. Така че тези неща намират наистина много сериозно приложение. Както беше казано, аз имах удоволствието да бъда през 2019 година заедно с него удостоен с честа да бъдем доктор хонорис кауза на университета в Екстремадура, Испания. Тя имаха много интересни разговори с него на тема стохастика. Той ми каза, че чете лекции по стохастични методи във физиката в техния университет в Рим. И той специално много се заинтересува от разклоняващи стохастични процеси, особено като разбра, че съм бил член на знаменитата школа на Колмогоров по разклоняващи се процеси в Московския университет. Името на Колмогоров е, разбира се, добре известно на математическата общност. Андрей Николаевич Колмогоров е един от най-великите математици на 20 век и безспорно един от най-великите в цялата история на математиката. Та през 40-те години на миналия век той се заинтересува от верижните ядрени реакции и за тази цел започва да разработва теорията на разклоняващи се стохастични процеси, създавайки знамените си семинар по разклоняващи се процеси, който започва работа през 40-те години, и където през 1947 година се появява първата статия, където официално се среща термина разклоняващи се процеси. Значи той е въведен от Колмогоров. При това процеси се наричали с някакви други имена, всъщност Колмогоров вижда този термин, който получи всеобщо признание по целия свят. Негов съавтор в тази първа работа е неговият аспирант Николай Дмитриев. Между другото, българин по происход и то внук на Ботев Четник. С много интересна биография. Аз съм написал една статия специално по този повод, която се нарича един български гений в физиката и математиката, която е публикувана на мисля, че през 2015 година беше в докладите на проектната конференция на Съюза на математиците. Значи на този семинар, освен Колмогоров, там израстват и много други знаменити последствия математици. Моя бъдещ научен ръководител, член-кореспондент Борис Севастьянов, Яглом и много други математици. Всъщност, как бихме могли да охарактеризираме най-кратко и популярно един разклоняващ се стохастичен процес? Разклоняващи се стохастични могат да бъдат интерпретирани като математически модели, които описват динамиката или развитието на популации от обекти. Популация в смисъл съвкупност от обекти, които по някакви случайни закони пораждат нови обекти. И всеки от така възникналите обекти произвежда обекти от същия тип или може би от друг тип.
Прието е тези обекти да се наричат в литературата частици или индивиди и могат да имат най-разнообразна природа. Наистина елементарни частици, електрони, фотони, неутрони, гама, алфа, бета, гама частици, иони, атоми, молекули, клетки, микроорганизми, растения, животни, хора и други неща, например информация. И всичко това наистина предопределя едно широко приложение на разклоняващи стохастични процеси в различни области на физиката, химията, биологията, демографията, икономиката и много други места. Типични такива приложения са, както вече казахме, верижните ядрени реакции. Както казахме, Колмогоров се интересува през 40 години от тях, а неговият аспирант Николай Дмитриев, за който казахме, много бързо е привлечен в закрития институт по ядрени изследвания, в закрития град Саров, където прекарва целия си живот и става всъщност един от основателите, може би един от най-важните, създаването на съветската атомна и водородна бомба. Така че ние българите, където и да се появим, правим по нещо значително. Разбира се, много от изследванията на Дмитриев се прилагат и днес в ядрената енергетика. Както знаем, един българин е открил компютъра при американците, един друг българин е открил пък ядрените това, и бомбата, и ядрените реактори в Русия. Има още много интересни примери. Виждам тук колегата Асен Чорбаджиев. Космическите лъчи, които навлизат в атмосферата, пораждат един разклоняващ се стохастичен процес. Фотоните избиват от атомите електрони и други неща. Те избиват от следващите по-надолу атоми подобни елементарни частици и всичко това непрекъснато навлиза и в този момент се намира около нас. Всъщност разклоняващите стохастични процеси има и много по-близо до нас, отколкото си мислим. Нещо повече, те са вътре в нас. В този момент във всеки от нас протичат най-различни разклоняващи се процеси. Какво има предвид? Както знаем, човешкото тяло се състои от клетки. Между 30 и 40 трилиона клетки, които се намират в непрекъснато движение на размножение, раждане и умиране. Така че може да си представим един разклоняващ се процес. Последният начин. Една клетка, тя живее случайно време. Обикновено се казва, клетката, да кажем, след 24 часа се дели. Не е верно. Това е, може би, една средна оценка. Всички видове клетки, които в нашия организъм са около 200 на брой, имат различни функции, различни времена на живот и в края на своя живот се делят на две или умират, без да дадат потомство. Тук може да кажем, че с положителна вероятност P, клетката се дели на две, а с вероятност единица минус P, нула. Тоест, потомството е една случайна величина. То може да бъде, разбира се, и по-сложно
може да бъдат различни видове клетки, не само един тип, а различни типове. Важното е, че всяко от тях продължава по същия начин. И ако искаме да нарисуваме тази картинка, започвайки от една клетка, ще получим постепенно едно дърво. Затова Колмогоров много удачно е измислил термина разклоняващи се процеси. Между другото, на нашата книга съвместно с професор Маруся Бошкова по разклоняващи се процеси, която сме написали за нашите студенти, на кориците и на двете издания има дървета. Съвсем естествено. Така, тук някой, може би, ще кажем, каква е тази вероятност П, с която клетката се дели на две? Ами, тук възниква една задача, свързана с математическата статистика. Как по данните, които наблюдаваме, можем да оценим тази вероятност? И след като оценим тази вероятност, в теоретичните сметки, които правим, може да заменим конкретните числа. Това е една сложна задача на математическата статистика, свързвани с разклоняващи се стохастични процеси. Да, чудо се на къде да поема, но може би е добре да кажем все пак тук някои неща и за математиците. Как все пак се описват математически тези работи, за които така говорим? Значи, както казахме, основният ден може да се го представим така. Една частица живее случайно време с някакво разпределение, в края на своя живот поразва случайен брой частици, пак с някакво разпределение. По-нататък всяко от частиците може да еволюира независимо от останалите и това поражда един широк клас от такива процеси. Тук типичният апарат, който се използва, са така наречените разклоняващи се стохастични процеси или преобразование на Лаплас, или преобразование на Фурие. Обикновено с пораждащите функции ние искаме да опишеме вероятностното състояние на процеса в даден момент от време. Може да възникват и много други въпроси. Например, каква е вероятността за израждане на процеса, т.е. че рано или късно всички частици ще изчезнат. Каква е вероятността процеса да продължи до безкрайност? Каква е средната стойност на процеса, дисперсията? Какво е асимптотичното поведение на всички тези процеси? Обикновено се оказва, че пораждащите функции на процесите удовлетворяват някакво нелинейно диференциално уравнение или пък система от нелинейни диференциални уравнения, ако става въпрос за много типове частици, когато процесите всъщност са многомерни. В други случаи това са интегрални уравнения за пораждащи функции, нелинейни интегрални уравнения или системи от нелинейни интегрални уравнения. Всички знаем, че обща теория за такива уравнения няма, но специалистите по разклоняващи се процеси успешно се борят с този клас уравнения, които възникнат там и има значителни успехи. Благодарение на това успяваме да проследим асимптотичното поведение на сложни класове разклоняващи се процеси. Да, те биват много различни класове. Както вече казах, могат да бъдат еднотипни или едномерни и многомерни. Освен в непрекъснато време, те могат да бъдат и в дискретно време, ако се гледат, например, по поколения. Могат да бъдат марковски и немарковски. Даже по-голямата част от тях са по-сложните, са немарковски. Значи, освен с дискретно и непрекъснато време, те могат да имат и някакъв непрекъснат параметър, т.е. те стават безкрайномерни процесите. Например, става въпрос за енергия, нали, като параметър, като тип, така да се каже, на частиците.
Разбира се, тук се използва целият апарат на функционалния анализ, математическия анализ, комплексен анализ, асимптотични методи в анализа. Сега напоследък се използват много симулационни методи и така нататък. Така. Но да се върнем все пак малко към историята. Трябва да кажа, че разклодяващи стохастични процеси са възникнали във втората половина на 18 век. Първо в работите на френски математик Бенеме, след това англичаните Голтън и Уотсън, които са се заинтересували от един проблем. Защо известните фамилии в историята изчезват? Оказало се, че като изследват историята на всяко едно обикновено семейство, там се оказва, че има винаги положителна вероятност за израждане на фамилията. И много интересно, те са намерили от какво зависи това израждане. Оказва се, че основният критичен параметър е средния брой потомци от един индивид. Оказва се, че ако средния брой е по-малък и е равен на единица, фамилията се изражда. Ако е по-голям от единица, обаче съществува положителна вероятност за израждане. А тази вероятност, много интересно, се явява решение на едно нелинейно уравнение. Въз основа на това процесите от тогава се делят и до сега на докритични, при които средния брой потомци от един индивид е по-малък от единица, критични, когато е равен на единица, и надкритични, когато е по-голям от единица. И се оказва, че поведението на процесите в тези случаи е коренно различно. Сега във връзка с пандемията, още като тя се появи, аз заедно с моите бивши аспиранти, доцент Весела Стоименова и доцент Димитър Асанасов, създадохме веднага един модел на разклоняващите процеси, които да опишат тази пандемия. Като целта ни беше основно да конструираме процес така, че да можем да оценим така нареченото репродуктивно число, т.е. средния брой заразени от един заразен индивид. Модела, който конструирахме, стоеше от два типа индивиди. Едните инфектирани, но не изявени, не открити, а другите инфектирани, но вече открити. И въз основа на данните, които имаме за тези идентифицирани вече и след това карантинирани индивиди, ние успяхме да оценим именно това репродуктивно число. Значи в случая модела е с два типа частици, с дискретно време, защото ние ги гледаме по дни, такива са и данните, и освен това е разложим. Това е вече малко по-подробно, но няма да се спирам на него. Впоследствие успяхме да усложним този модел, внасяйки имиграционна компонента. Оказва се, че наличието на имиграция променя коренно поведението на тези процеси. Наличието на имиграционна компонента прави дори критичния и докритичния случай без израждане. В докритичния случай съществува стационарно разпределение, т.е. това означава, че дори в докритичния случай процеса може да продължи фактически неограничено. Затова всички страни сега взимат много сериозни мерки да ограничат имиграция, т.е. влизането на нови инфектирани във всяка страна. Впоследствие въведохме и естествения имунитет, който се получава след преболедуване, а също и имунитета, който се получава след вакцинацията.
Също тук бих искал да подчертая, че много интересен модел на COVID-19 с непрекъснато време, използвайки разклоняващ се процес непрекъснато време, изготви професор Марусия Бошкова, също моя бивша аспирантка. И мисля, че тези модели бяха дискутирани и представени пред обществото. Мисля, че изиграха своята роля и надявам се да продължава да играете за бъдеще. Ние продължаваме да усъвършенстваме тези модели. Така че разклоняващите се процеси наистина намират бързо и приложения там, където има нужда от тях. Тук бих искал да подчертая и приноса на нашата българска школа в развитието на разклоняващи се стохастични процеси. На нас ни беше възложена отговорната мисия да организираме първия световен конгрес по разклоняващи се стохастични процеси, който се проведе през 1993 година във Варна. А в последствие сме провели може би около 10 уркшопа по разклоняващи се процеси с сериозно международно участие. Особено трябва да подчертаем приноса на нашата школа в областта на така наречените регулируеми разклоняващи се процеси. С друг мой ученик, професор Косто Митов, сме разработили така наречените регенериращи разклоняващи се процеси. Работили сме по статистика на разклоняващи се процеси, особено с моите аспиранти доцент Весела Стоибинова и доцент Димитър Атанасов. Въобще математиката в процеса на своето развитие се води от два основни фактора. Първо, това е нейното вътрешното математическо развитие. В математиката постоянно възникват нови проблеми и всеки от нас се стреми да реши новите проблеми. От друга страна, за обикалящите ни действителност също поставя нови проблеми, които обогатяват съществено математиката. У всички мои около 150 работи, по-голямата част са, така да се каже, предизвикани от вътрешното математическо развитие на тази теория, но имам около 30 публикации, които са свързани преди всичко с процесите на клетъчна пролиферация. Тук би искал да кажа, че с професор Андрей Яковлев ние сме написали една монография на тази тема, която е публикувана в Springer, Lecture Notes in Biomathematics, още през 1979 година, където се има сериозни приложения. Тук трябва да отдам значимото на професор Андрей Яковлев, който е лекар по образование от Санкт-Петербург, Русия, и който след това стигна до ръководител на департамента по биостатистика в Университета на Рочестър в Съединените щати. Той беше една ярка, интересна личност, който наистина ме увлече в тази тематика, за която съм му много благодарен. Така, искам накрая да завърша да кажа няколко думи за стохастиката. За съжаление, както вече казах, стохастиката, въпреки че е навсякъде около нас, случайността по-точно е навсякъде около нас, то нашето възпитание има по-често детерминистичен характер. Нас научат да възпитава да следваме само причинно-следствените връзки, без да отдаваме дължимото на категорията случайност. И това често води до
конфликти, както в обществото, така и с окружаващата ни среда. Индивидуалното поведение на личността, нито на обществото, не могат да бъдат описани с детерминистични функции. И във връзка с това, много е важна стохастичната култура на една нация. Защото има примери на фундаментален детерминизъм, проявяващи се особено в някои религиозни норми или в античовешки идеологии. Но последните години особено стохастичното образование в напредналите страни във всички водещи университети страшно много се е разраснало. Почти няма факултети, където да не се изучава теория на вероятност и математическа статистика. У нас в Софийския университет ролята на разпространител на стохастични знания изпълнява факултета по математика и информатика и, разбира се, катедрата по вероятности, операционни изследвания и статистика. Слава Богу, преподаването е на едно много добро ниво и освен във факултета, то се разпространява и в другите факултети. Освен това, стохастика вече започва да се преподава в средните училища. В много страни започват още от началните класове, а някъде дори от детските градини да внедряват тези стохастични знания. И слава Богу, че Софийския университет в това е подпомогнат съществено от Института по математика и информатика. Тази връзка през годините е винаги била много здрава, много съществена. Колеги от Института по математика и информатика непрекъснато са преподали и преподават там в момента. Обратно, колегите от факултета извършват съвместна научно-изследователска работа с колеги от института. Въобще, това е един много хубав пример за дългогодишното ползотворно сътрудничество между двете най-стари и уважавани научни институции. Българска академия на науките и Софийския университет Свети Климент Охридски. Позволете ми да завърша тази кратка лекция като искам да изразя още един път моята благодарност към Софийския университет за удостояването ми с званието доктор хонорис кауза, званието, което аз се задължавам да нося с висока отговорност. Благодаря на всички, благодаря за вниманието. Всички за това, че уважихте тържеството.